Вие сте в нашата училищна библиотека, а ние сме част от доброволците, които помагат. Аз съм Цветозара. Аз съм Искра. Аз се казвам Галина. Аз съм Азик. Аз се казвам Данил. Библиотеката ни има 13 700 книги на български език и приблизително 250 тома на чужди езици. В нашата библиотека има много ценни книги, като например Ние искаме да защитим и максимално да съхраним информацията, която се намира в нашата библиотека. За да постигнем това, въведохме нов програмен продукт за обработка на информация в нашата библиотека. Тази програма се използва от регионални и читалищни библиотеки. Нашето училище е единственото в Русе, което разполага с трите програмни продукта, които са съобразени с международните стандарти по библиотечно дело на ЮНЕСКО. Те са електронен каталог на книги, ретро-каталог за периода 1870-1990 и аналитичен каталог на статии от вестници и списания. С помощта на новите информационни и комуникационни технологии ние можем лесно да обработим информация за всички налични книги, да я архивираме и когато читател има нужда от нея, то е лесно да я открие в базата данни. Нашата работа е следния. Ние изготвяме анотацията на съответната книга или статия. Набираме информацията, като посочваме следните данни: автор, заглавие на статията или книгата, източник и анотация с ключови думи. Ние сме първото училище в България, което ще се включи в общата база с информация за използващите този софтуерен продукт. Ние не само ще можем да използваме тази информация, но ще можем и да я предоставим от базата данни. За нас е удоволствие да помагаме при обработката на книгите. А може би това ще е моята бъдеща професия. Хубаво е да упражняваш професията, която е една от най-старите в света. Женете се и вие!